И здрасти хора, днес ще играем на ето тази игра и ще видим колко ми е рекорда. Са тя реклами, бе. Така почваме. Аз сме много внимателни. Мале, това е стряскащо. Мале. И хора, 95. Чакайте, имам подарък. 125. Може да си купя някакъв меч. Имам 210. Не мога. Трябват ми 250. Между другото хора, след малко като видео ще ви покажа колекцията ми от ножове. Не съм много, ама както и да е. Мале, добре, няма значение. Опа. Така. Идваме тук. Първия ми меч е този, нали, този обикновен, този. Втория ми меч е този, третия ми меч е този. Този и този. Имам ли още? Не, нямам. О, не, защо съм се стоя? Мале, как умрях. Готово. Така. Преди малко не... Защо почнах да говоря? Този меч е ужасен, не ми носи никакъв късмет. Ето и този планичката. Добре, и то си ми носи късмет. Не ми се играе вече на тази игра. Ще играя на друга игра. Вижте ми тапета, много е як, нали? Тапета ми е много як. Ще играя на тази игра. Аз на тази игра съм много добър. Нищо, че съм само на 7 ниво. Както и да е. Хора, искате ли след малко да гледаме малко TikTok? Сега влизаме в играта на 7 на 8. Айде. Опа! Това не го броим. Така. Почваме да
Ще похарча. How to get free gems 2023. Just try this app. Yes, this game can get gems quickly and very easy. You can get rich fast. Няма да гледаме реклами. Сега идваме в приложение, отваряме TikTok. O DJ AG que tá me atravessando. Как наричаме момичета, които са повече от 65 кг? Прасета. Ще почна историята така. Къде са си родителите? С един въпрос. Искам в коментарите, ако видиш това клипче, да ми отговориш. Няма да водим война, защото си много по-малък от мене. Добре, както и да е, хора, видеото приключва. Да, абонирайте се за канала. Защото ако не се абонирате за канала, ще дойда във вас. И ще ви гръмна къща. Добре,